Спрете да позволявате на стреса да управлява живота ви. Поемете контрол с тези прости съвети. Стресът и прегарянето могат да се промъкнат незабелязано при всеки. Но не се притеснявайте. Има начини да се преборите. Първо, разпознайте признаците постоянна умора, раздразнителност и липса на мотивация. Звучи ли ви познато? Ето какво можете да направите. Започнете, като си поставите граници. Научете се да казвате не, когато е необходимо. Времето ви е ценно. След това дайте приоритет на грижата за себе си. Кратка разходка, хубава книга или дори няколко минути медитация могат да направят чудеса. Свържете се с другите. Говорете с приятели, семейство или дори с професионалист. Споделянето на чувствата ви може да облегчи товара. И накрая не забравяйте да си почивате. Качественият сън е от съществено значение за възстановяването. Не забравяйте, че справянето с стреса и прегарянето не означава да правите повече. Става въпрос за това да се грижите за себе си. Можете да се справите, останете силни и запазете равновесие. Ако видеото ви допада, абонирайте се за още, харесайте и споделете.